Какво става, хора? Аз пак записвам супер рандъм видеа. Днес си правя крачките в Мурската и понеже от горе-долу седмица не съм оставала сама по никакъв начин и не съм имала никакво време да си бъда сама със собствените мисли, а вчера цял ден спах. Понеже бях на едни събирания, това няма значение. Реших, че най-накрая време да запиша нещо и да подардоря малко, защото не съм го правила доста време, а пък това е начин, по който самата аз реално съзнавам какво мисля и какво ми се е случило. Да, реших да направя един разбор на събитията през това лято и как самото лято премина за мен, какво се случи, какво научих, от какво съм доволен, от какво съм недоволен. В момента съм, честно казано, като супер ненормалния човек, защото вървя напълно сама, даже нямам слушалки на ушите си. Просто си лафя на телефона. И това няма значение, защото ми е готино. Няма проблеми. Отново съм болна, сигурно за 30 път това лято. Да, болна съм за 30 път това лято, сигурно. Просто защото на мен имунната ми система е с годините на пеленачи. И аз съм абсолютно винаги болна. Даже не знам как го правя, честно казано. Но в това няма проблеми. Това лято мога да го опиша като лятото на запознанствата. Запознах се с страшно много хора. Извлякох страшно много информация за доста от тези хора. Като на мен ми е изключително приятно да правя нови запознанства и приятелства и да се обучавам малко или много за човека, да го разучавам по-точно. Винаги ми е било интересно, винаги ще ми бъде интересно, но и с всичките тези запознанства, естествено социалната ми батерия, както на всеки един човек, вече е на своя предел и скоро ще стане отрицателни проценти, ако не забавя малко темпото. Сигурно за това лято сумарно съм се запознала с минимум 50 души. На фона на запознанствата през годината е пропорционално доста по-малко. Пак казвам, аз не се оплаквам, на мен е изключително приятно да слушам нови истории, да чувам нови проблеми на хора, да се сблъсквам с нови характери, нови същества, различни начини на мислене и така нататък. Това ми е едно от най-любимите неща. Но също така това лято се случиха доста неочаквани неща, честно казано. Някакси доста непредвидими. И аз съм много спонтанен човек, който почти не си прави планове за нищо. По-близкото бъдеще имам предвид. В 97% от времето действам супер спонтанно и интуитивно и се водя по вятъра, въобще каквото ми каже той, това правя. Което не мога да кажа дали е хубаво или е лошо, но просто това е начинът, по който аз съществувам и начинът, по който моят механизъм, наречен живот, работи. Честно казано, за първ път от много време се вълнувам да започне новата учебна година. Макар и цяло вече да съм навлезала в университетските глупости и да не ми е ново, ми е интересно какво ми предстои, какво предстои да ми се случи през следващата година, защото честно казано, за мен началото на годината всеки път е от септември месец, защото някакси лятото аз го приемам като
вид рестарт. И за мен доста често лятото ми рестартира годината, понеже имам повече възможности да се прибера до Бургас, до Хасково, да пътувам и така нататък. За мен най-големия рестарт е това да избягам от ежедневието и да не бъда вкъщи. Ще се спра малко до една лампа, за да може да кажа някакви неща без да се притеснявам, че видеото ми спира, защото съм вътъл, нещо такова. Сядам сега тук с звуците на морето и ще ви говоря. Напоследък много често ми се случва да водя разговори с хора за това как няма време и как, макар да сме млади, живота ни е така ще приключи. И колкото да съм съгласна с това твърдение, толкова и не съм. Защото понякога се изкарва, че точно защото сме млади нямаме право да грешим. В крайна сметка ние този живот го живеем за просто. Съответно, няма как да си безгрешен, особено когато си на 20 години или там 25, даже на 30, пък какво става и дори да си на 60 или 70 и пак не си живял до сега този живот. Да, имаш повече багаж зад себе си и доста повече опит, обаче това не те прави безгрешен. И някакси всички в момента сякаш смятат, че трябва да караме доста по-бързо, че сега е момента да станеш богат, да станеш известен, да станеш и какво си. Обаче никой не осъзнава, че точно тези години, на които си в момента, са единствения период, в който някакси можеш да бъдеш безгрижен. Защото аз 17 годишна, даже честно казвам преди това, просто не ми представях преди това, ама 17 годишна винаги съм се опитвала да пачкам, за да мога да не съм им в тежест, да имам някакви доходи и така нататък. И това лято трябваше да бъде същото. Бях си намерила едно местенце, в което да живея във Варна. Трябваше да си намеря работа и да бъда реално цялото лято във Варна, заедно с моята приятелка. И за пореден път просто съдбата ми казва да не си правя много дълги планове и да се оставя на течението, защото то ще ми даде това, което ми трябва на мен. Аз това лято не работих никъде. Случиха се така нещата, че нямахме възможност да заминем и по-скоро нямахме възможност да останем. И да, в началото естествено се разочаровах, не толкова заради причината, поради която не можехме да останем, ами просто защото някакси се нагласил нещата и в един момент те се сриват. И това всеки би му повлияло, особено ако става въпрос за някакъв по-дълъг период от време. Говорим за 2 месеца и половина, които по принцип щяха ми да е така. И просто съдбата за пореден път ми удари един шамар и ми каза да се спра. И че тя ще ми покаже това, което трябва да ми се случи, а не трябва да се бутам, където не ми е работа. И така и направих, просто цялото лято го бях оставила тотално на течението. Нямах за миг дори идея какво ще ми се случи утре, дали ще бъда в Хаско, дали ще бъда в Бургас, дали ще бъда във Варна или пък някъде другаде. Изобщо нещата се случваха супер бързо и супер непланувано, което за мен беше супер, защото това е начин, по който аз живея. Естествено за хората, които не са свикнали да живеят на някакви по-бързи обороти, им трябва предварително да го знаят, да се подготвят психически и физически. Естествено, този начин на живот може да е много объркващ и много труден, но на мен ми беше приятно. Защо ви казвам всички тези неща? Защото всички ми казаха, че това не е нормален начин на живот и че трябва едва ли не да се
да стопоря на едно място. Аз не разбирам цялата тенденция в това, че трябва да си на 25 и вече да си супер успял, да си уредил целия живот, да имаш мега много пари, да имаш мега много спомени вече зад гърба си и едва ли не ти си изживял живота до момента, едновременно да си направил мега много пари и да ти предстои още. Не съм привърженик на тази теория, не съм привърженик на тази теза по никакъв начин. Аз лично за себе си не мисля, че ще успея да го направя, защото аз обичам живота. Обичам да ми се случват нови неща, обичам да преживявам нови неща, обичам да преминавам през нови препятствия, през нови ситуации, които биха ме напрегнали по някакъв начин, да се предизвиквам. Скоро водих точно такъв разговор с едни мои познати, че материалният свят толкова ни е превзел, че ние изобщо не намираме щастието в нищо. И щастието се мери само в това колко цифри имаш в банковата сметка, какви вещи притежаваш, в някакви супер тъпи неща, които разбирам няма как да живеем без пари, разбирам, че сме в 21 век и парите движат света и парите са нещо, без което просто няма как да съществуваме. Обаче за мен винаги парите са били средството, с което живея, а не средството, от което ще се определям дали съм хепи или не. Естествено, като всяко едно дете, всеки един човек и аз имам някакви прищявки, които са абсолютно ненужни. И си харча мега много парите за дрехи и за обувки и за някакви материални неща, които ми носят временен допамин, но са абсолютно ненужни. И в рамките на следващата година може би ще ги използвам или облека, или там каквото и да е още 2 пъти, 3 пъти до 10 пъти максимум. И все пак ги даваш тия пари, защото няма как. Защото дори аз да мисля по този начин, винаги ще се появи Пешо, който ще ми каже аз имам най-новото BMW. Ти какво имаш? Ще ти кажеш колко е Зафира, аз това не знам. И аз ще му кажа да, но аз мога да се предвижа от А до Б, ти не можеш, защото BMW ти е скапано. Ще ковам всичко. Винаги ще се намери някой, който ще ти каже, че има повече от това, което ти имаш. Винаги ще се намери някой, който ще ти се направи за това, което ти нямаш и ще ти накара да се почувстваш тъпо. Обаче той зависи изцяло от тебе дали ще се почувстваш тъпо. Зависи изцяло от начина, по който си възпитан, от начина, по който мислиш. Дали това нещо ще ти да повлияе по някакъв начин или не, защото мен никога не ми е влияело. Аз съм човек, който се радва на хората, аз съм човек, който винаги ще подкрепи другия и ще съм много щастлива, ако някой има повече от мен, защото не може да сме еднакви. И на мен никога не ме е дразнало, когато някой има, а пък аз нямам. Аз даже се радвам за този човек, защото някакси е постигнал или пък има това, което аз не мога да постигна или имам. Което по някакъв начин на мен ми действа като стимул да бачкам в тая посока и да го имам и да го направя или да го постигна след тая. Просто живеем в твърде материален свят и колкото и ние да не искаме да мислим за това и да не искаме да се подчиняваме на тези неща, малко или много ни се налага. И дори да искам аз да променя света, няма как да го променя, защото има още 7 милиарда души, които ще ми кажат не си права, примерно. Или айде, 1 милиард ще съгласят, ама останалите 6 никой не може да ги промени. Обаче аз ставам потегля, защото ми е студено. Все пак ще продължа да говоря, защото сега ми дойде мисловния процес. Светът ни е безкрайно коварен и фалшив и от нас зависи как ще изберем да го живеем. Тъжното обаче е, че много хора, особено от младото и подрастващото поколение, избират лесния път. Избират да си продават снимките в OnlyFans, примерно. Или да изшанят някого, да направят някакви бързи пари, някакви къси пари, които
ще ти доставят супер бърз допамин и няма да са ти абсолютно в никаква полза в бъдеще, защото ти не трупаш опит. Единственото, което трупаш са някакви хартийки, които така иначе ще изхарчиш след 3 дни. Винаги е било за мен важно да извличаш полезното от всяка една ситуация. Било то от работа, било то от ежедневието, просто да извличаш полезното. Да се учим всеки ден. Разбира се обаче, това не означава, че трябва да превръщаме целия си живот в едно училище и да не си позволяваме да разпускаме, защото станах свидетел на такава теза. И че едва ли не, дори като гледаш филми, трябва да гледаш филми, с които да научаваш нови неща. Естествено, да, няма лошо, обаче не трябва да се превръща в целия ти персоналити трейт. Това нещо. Живота е един баланс, една хармония. Ако се учиш постоянно, в един момент, не казвам, че си научил всичко, но в един момент ще няма ти е интересно. В един момент ще се препознаваш във всяка една ситуация. Ще се препознава урокът, който си научил в други нови неща. Няма да можеш да извършиш полезното. Ами колко готин цвят количко. Не знам дали мога да ви покажа. Не мога, защото не се вижда. Жълта е. Жълта е. Цяло това видео не мисля, че много хора ще го гледат. Защото първо, че е супер low quality. Второ, че в днешно време не е интересно да говориш. В днешно време всеки гледа да се игра. Всеки гледа да направи някаква пъстотия. Всеки гледа да е смешен. Всеки гледа да е entertaining. Ако мога така да го кажа. Хората не обичат да говорят. Не обичат да мислят. Най-вече не обичат да мислят. Те затова в днешно време съществуват толкова милиарди хиляди уроци как да станем известни, или как да станем успешни, или как да станем популярни, богати и така нататък. Просто защото хората ги мързи да мислят. А когато направиш някакъв вид курс или нещо такова, онлайн особено, защото хората ги мързи да ходят, да ги посещават тия места, където се учат новите неща. Направиш ли нещо такова, ти ставаш Господ. Защото ти си я прочел тази информация. Научил си я, синтезирал си я, направил си я по възможно най-малумния и неадекватен начин, за да можеш всички уния останали глупаци и малумници да си купят твой продукт. И всъщност да не осъзнаят, че всичко това го има в интернет. И всичко това... Айде, добре, хубаво, пак се изказах, ама в момента не говоря за фитнес програми или някакви наистина адекватни програми, чрез които можеш да се научиш, защото естествено от курс до курс има разлика. В момента говоря за всички тези програми, в които реално информацията е взета от интернет, просто е събрана на едно място и е изплокана под вид на книга или нещо такова. Като цяло живеем във време, в което абсолютно всичко го има в интернет и сега си една идея по-упорит. Не можеш да мислиш, което е най-важното качество, което един човек може да развие в себе си. Да се научи да мисли. Естествено няма да станеш експерт. Естествено трябва да инвестираш в себе си. Но ще намериш едно 80% от нещата, които ти трябват. Именно за това и уважавам хората, които могат да мислят. И най-вече хора, които мислят критично. Защото е много лесно да бъдеш подмамен. Особено лесно да бъдеш манипулиран. И ако не мислиш критично, ако не можеш да осъзнаеш
че в момента ти прилагат някакъв вид майнд игри и ти казват какво искат да направиш, обаче ти дори не да се знаеш, че биваш контролиран през цялото време. Много е тъжно. Много, за съжаление, пък много често срещам такива хора. И колкото и да се опитваш да им помогнеш, те не осъзнават. Затова хора, четете книги, гледайте филми, излезете навън, социализирайте се. Не всеки се е родил научен, не всеки ще се ражда научен. Въпросът е да вървиш в посока. Почна жълта кола. Затова казвам социализирайте се, защото при сблъсъка с нови хора, нови типажи хора, малко или много се учиш, малко или много взимаш нещо от тях, взимаш at least взимаш какво не трябва да бъдеш. Взимаш урок за това, кое не е правилно, кое не е окей, кое не е морално и така нататък. Разбрахте ми логиката. Всичко, което правим в този живот, трябва да бъде в наша полза, а не на сила, не да докажем нещо на някого и така нататък. Това е. Научите се да мислите. Научите се да бъдете добри хора. Не търсите успеха, не търсите парите. Успеха и парите са нещо временно, което ти носи временен допамин, временно щастие. Гледайте в дългосрочен план да сте добре, дори в момента да не сте, дори това да ви коства дискомфорта в момента. Живейте от този живот, Живейте от този живот, защото не знаете колко време имате на тази планета. Не знаете колко време като цяло ви остава. Никой не знае какво следва, никой не знае после има ли прераждане, никой не знае има ли друг живот. Никой не знае в ада ли отиваш, в рая ли отиваш. Какво се случва. Затова живейте в момента. Естествено, гледайте за напред, нали, не се пропивайте, защото просто в момента ви е готино. Не казвам това. Но живейте така, че да можете да сте щастливи и удовлетворени, както сега, така и след 5, така и след 10, така и след 20 години. Не правите нищо на всяка цена, нищо не е на всяка цена. Всеки се появява тук с някаква мисия, с някакви неща, които трябва да свърши. Make it count. И това беше всичко, аз се прибирам. Мисля, че гледате, мисля, че ми слушахте мислите. И ще се видим пак, когато имам какво да кажа. Чао, до скиф!